Добро утро! Днес е петият ни ден в Бали и отиваме на зоопарк. Стигнахме в сафари парка, взехме си билети, сега чакаме само бусчето да дойде, за да се качим. И най-готиното е, можем да храним жирафите, можем да храним крокодили и можем да храним predators. Така че ще храним и тигри. И слончета ще храним! Да, много яко. Първата ни спирка е да храним слончета. Искате ли да ви покажа? Ето там можете да видите слончетата, които в момента си похапват някакви тревички и после се минава зад и това въже и ги храниш ето оттам. Идва слончето. Здравей! Здравей! Морковче! Здравей, слънче! Приятел! Чакай да дам на другия приятел. Виж, обичаш ли такова? Здравей! Чакай да ви... Бейби, да не те нападнаха слоновете. Виж, обичаш ли? Последно. Чакай. За да е честно и за двамата. Айде, последно ми е това. Имайте. И ги харесвате? Няма, ето, свърши моята кожа. Иха! Ти записваш? Да. Що ти не записва ли? Сега ще гледаме как Коте храни слон. Какво правиш, бейби? Храня слонче. Ето можете да видите как храня слонче. Погали го по хоботчето. Май много му харесва. Май много вкусно. Он е там губи. Не, малко се заплете с него, май. Бей си го май. Не си го бели, май. Как си, бейби? Храних го, след като първи път не ме снима, аз го храних 2 пъти. Variety of food and space for humans and animals to live happily together. Age of 10 years to single calf after a 22 months pregnancy period. Ще храним жирафи, отиваме да храним жирафи. Както всички знаят, аз много обичам жирафи, любимото ми животно, така че хайде. Взела съм си малко морковчета и някакви бинс. Еха, много яко. Елай ти да му подадеш. Да, виждам. Любимо животинче мое сладко. Ето ти Бин. Ето one more. Perfect.
Ето ти е още един морков. Здравей, жирафчо. Ти да нас нещо? Много си готин, бе. Много си готин. Ето едно бобче. Браво, бе. Много си готин. Так ли? Чай. Облизаме! Май ще ми дадат да пипна змия. Ще ти я сложат на врата. Беги, бе, това мърда, бе, беби. И ме погледне в очите, представяш ли си? Гледай как прави с език. Ужас. Мале, ужас, ще пипам змия. Мале. Мале. На пица, обаче малко ни я забавиха, 40 минути чакахме и стана време да ходим на шоуто на тигрите и затова направо я взехме за вкъщи. Бързаме да ходим на тигрите, ще ядеме пица докато гледаме тигрите. Надявам се всичко да мине добре. Survival. They prefer to hunt alone and by ambush. To tell them. Well, everyone, did you know that the tigers can climb the trees? Браво! Tiger cubs readily. Tigers' habitat is generally in lush tropical jungle, but they have also adapted to a variety of environments, including wide rivers. Harimau hidup di hutan rimba, namun mampu beradaptasi dengan air, bahkan terbiasa. Ще храним тигри, ще храним тигри. Къде ще ходиш сега, зайче? Ще храним тигри. С какво ще ги храним? Сега ще се качим в тази клетка и знаете ли какво ще правим? Ще храним тигри. Да не те е страх, зайче? Не? Сигурно ли си? Да? Добре, айде ще видим. Бейби, Да. сега като си вече в клетката, как се чувстваш? Малко повече ме страх. И аз се хвани там горе, бейби. Мога долу да се държа, току-що ми казва. Добре, зайче, дръж се. Беби, какво е това коте? Мяу! Еха! Ей, здравей, тигърче! Какво правиш, принцесо? Я се пресегни за едни такива. Браво! Здравей, лъвчо! Здравей! Чакай да видя. Ей, тук да ти го дам. Вкусно ли е? Какво ще кажеш за експериенса да храниш тигър и лъв? Още сме в клетката и тигъра, той е един тигър хан, го мамихме, той се качва, слиза, взе 2 парчета месо и викат, айде, те лъвовете по принцип не хапват, ама айде ще пробваме и отидохме и лъвовете се разпукахме да ги храниме. Имаме ли бейби видео? Да. Как храним лъвове? Да. Много яко. 10/10. Да, на сигурно. Бяхме на зоопарка, разгледахме всякакви животни, thank you very much. Хранихме всякакви животинки, хранихме слънчета, жирафи, тигри и сега ще нахраним малко нас и ще хапнем една пица и ще тръгваме, искаме да посетим един черен плаж и след това може би ще се видим с една моя колежка, която е тук от Бали, да ни покаже местен ресторант, някой местен маркет. Ще видим, ще се включим после от плажа. Стигнахме до черния плаж и е много красиво.
малко духа, но е доста приятно за разходка. Полетим малко.